В днешния епизод ще си поговорим за най-актуалната тема в енергетиката, а именно либерализацията на пазара за битовите потребители. Това е процес, който навлиза в последния си етап. До сега домакинствата бяха на регулиран пазар. Какво значи това? Националната електрическа компания, като обществен доставчик, купува електрическа енергия по квоти и цени, определени от КЕВР, и ги продава на домакинствата на регулирани цени. С отпадането на регулирания пазар на НЕК като обществен доставчик, крайните снабдители ще купуват електрическа енергия от борсата и ще я продават първоначално на регулирани цени, определени от Министерски съвет през преходния период, а в последствие изцяло на пазарни цени. Тази промяна е изключително важна за развитието на пазара в България, тъй като тя ще реши много от проблемите, които възникват вследствие на смесения режим от регулиран и от нерегулиран пазар. Това би трябвало да осигури нова основа за конкуренция и за конкурентни пазарни цени.